Регионален исторически музей организира тържествена вечер, посветена на четирима дългогодишни музейни специалисти по повод техните годишнини. Това са Петър Коев на 90 години, Христо Буюклев на 80, Нейчо Кънев на 75 и Лилия Филипова на 70. Как възниква идеята за тържеството? Аз като ръководител на тази институция смятам, че всяка институция се гради на няколко начала. Говоря за музейните. Първо това е сградния фонд. Това са паметници на културното наследство, които съхраняваме, но не на последно място, това са хората, специалисти, които осигуряват тази институция. Първите две без специалисти няма да бъде нищо. Аз смятам, че тези хора, които дълго време са работили в музея, дали са своя много важен принос за развитието на институцията, дали са принос за развитие на националната история, на регионалната история. Мисля, че тези хора трябва да бъдат почитани, тъй като мога да ви кажа, че когато са работили в това време, те са работили без меркантилни подбуди, с един идеализъм, с много упорство, с много честност, с много себераздаване. Всичко това, което са го правили от сърце, с много ентусиазъм. Оставили са много в нашата институция и като фондови, за които са отговаряли, за които са събирали, и като научни разработки, изложби, научно-популярни статии и други, които те са изпълнявали по време на дългогодишната си служба. И смятам, че такива хора трябва да бъдат почетени, трябва да бъдат уважени, обществото трябва да ги знае, да ги познава. Така че това беше идеята, която институцията иска тази вечер да направи това празненство, да почете тези дългогодишни наши служители. Фотоизложба показва моменти от дейността на музейните специалисти. Изложбата включва моменти от тяхното пребиваване в музея. Това е една носталгична малко изложба, тъй като тук хората са били на съвсем млади години, някои в началото на кариерата, по средата на кариерата. Това са моменти от тяхната професионална дейност, от живота на институцията. Така че искаме да запознаем и гости, както и самите юбиляри, с моменти от тяхното пребиваване в нашата институция. Нейчо Кънев започва работа в музея през 1966 година. С малки прекъсвания остава до пенсионирането си. Завеждах за известно време филиал Бранителите на Стара Загора, а след това самия отдел История на България 15-19 век. Това ме позволи да разработя 15 теми и тази вечер ще говоря за направленията, защото то е невъзможно да се облече в словесен изказ, защото би заприличал на скоци на бягащия по водата Гекон. Иначе как ще стане? От тези теми най-важни? Най-важните теми са за просветното движение, самоличността на града като културен център, църковно-националните борби, революционните борби и при всичко освободителната война. Всеки, който обича родната история, защото тя е една от опорите в съвременния глобален свят, би следвало да познава историята на родния град. Предстои да се напише двутомна история на Стара Загора, която вероятно ще попълни тази празнота. Тъй като първата, предната е от 1966-та и библиографска рядкост. Родени по различно време в различни селища, музейните специалисти са възпитаници на Софийския университет, а професионалните им пътища се пресичат на територията на Старозагорския музей. Изследователските им интереси са свързани с различни епохи, но и четиримата отдават голяма част от творческата си енергия на събиране, съхраняването и популяризирането на богатото културно-историческо наследство на Стара Загора и региона. Безспорен е приносът им към систематизирането и обогатяването на фондовете. Навърших 90 години. Половината изживях в Стара Загора. 30 от тях подарих на Окръжния исторически музей. И още за работата на историка през призмата на неговите спомени. О, първата служебна характеристика за 30 години събирателска и изследователска работа, съумях да формирам десятки
книжки, богати колекции от вещи, архиви и документи, фото и киноколекции, снимки, спомени, интервюта, печатна продукция. Между тях от колекцията, между тях са колекциите на електропорцелановия завод Ленин, Николаево, колекцията от производството на Дип Наталия, колекцията от мостри на вълнено текстилния комбинат Димитър Благоев Казалък. Да се радват на добро здраве и да поддържат бодър творчески дух им пожелаха колегите от Регионалния исторически музей.